Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, в момента имаме три подхода за преминаване на обучение в електронна среда от къщи. Единият е, когато се достигнат праговите стойности, утвърдени от министъра на здравеопазването, 15% деца и учители с симптоми сходни на COVID, но в момента нямаме училища, които съгласно този критерий да са преминали на обучение. От друга страна имаме 40% от учениците, които са преминали на дистанционно обучение в резултат на решенията на областните и общинските кризисни щабове. Тези решения, които бяха взети миналата седмица, бяха координирани от нас, т.е. политическата опорна точка, че няма единно управление на кризата и прехвърляне на отговорността, е несъстоятелна. Не може да ни се види синхрона в решенията на най-проблемните градове и областни центрове, където има най-голям натиск върху здравната система. Това са София, Варна, Бургас, Пловдив, Шумен и Благоевград. Руси също се присъединиха към тези градове. Там най-голяма степен са затворени училища. Най-голям процент от учениците учат в електронна среда. От друга страна имаме области, имаме училища, и то 1250, над половината от училища, вярно по-малки, по-малки отдалечени населени места, с по-малък процент от учениците, които обаче не се сблъсквали с COVID. Затова взехме решението за локален, диференциран подход, защото най-лесно е с едната голямата ножица да затворим всички, но това не е правилното решение. По-правилното е там, където е по-голям натиска, да има повече затвари. Това е проблема. Въпроса къде? По отношение на въпроса за колко, чуваме гласове, че трябва да се затворят всички училища, но когато питаме за колко, отговарят за 2-3 седмици. Въпросът е какво ще се случи след 2-3 седмици, ще изчезне ли вируса, дори и да направим пълен локдаун. Малко риторичен въпрос. Тъй като ние винаги наблюдаваме института КОХ и това, което се случва в Германия, вчера отложиха до 28 ноември съответно провинциите и министър-председателите се разберат с федералното правителство кога, колко и защо. Това не са лесни задачи и не са лесни решения да затваряш хората в домовете. Така че всички държави, не само в Европа, но виждате и въпреки ваксините и в Русия, и в Штатите, и в Китай, какви са резултатите. Така че застояването на децата вкъщи носи своите рискове, обездвижване, губят мотивация за учене. Десоциализация. Десоциализират се. Натрупват психически проблеми. Психически проблеми, които също ние отчитаме, когато взимаме решение. И затова този подход, според мен, е правилен. Там, където няма зараза, децата да учат, на другите места, много внимателно следете бройките, така че да щадиме и учителите. И взимайте, използвайте родителските активи максимум, за да използваме и родителите във взимането на решение, защото това касае техните деца и в същото време и ние мислиме за най-доброто, което можем да им предложим. Обучението в електронна среда от вкъщи, въпреки че го организирахме сравнително относително успешно, то е краткосрочна заместваща алтернатива. Ефективна за 2-3-4 седмици, но не и за 6 месеца. Затова и това, което обсъдихме с министър Ангелов, с областните управители, с кмета на София, следейки, разбира се, стойности по градове следващите седмици, да се премини към варианти на редуване. Един клас едната седмица, другата, за да може от време на време да се връщат тези най-големите ученици. Има много повече основания големите ученици да учат повече в електронна среда, тъй като те учат по-ефективно, повече могат да стоят пред устройствата, пътуват с градски транспорт, т.е. средата им на взаимодействие е по-широка. Не се налага родителите да стоят вкъщи, когато големите ученици са вкъщи. При малките дори има данни, че са по-малка степен и разпространители на вируса. Затова ще вземем диференцирано решение в зависимост от класовете, но все пак трябва да се връща от време на време в училище. За съжаление, за образователната система, не казвам за здравната, за образователната, вероятно, най-трудните седмици предстоят, когато дойдат традиционните сезонни грипни вируси. Между 20 и 40 хиляди деца годишно се заразяват с сезонни грипни вируси, боледуват по данни на здравните власти. Това, което обсъдихме последните два дни, взехме като решение да направим носенето на маски в класните стаи, 5 и 12 клас задължително. Ние имаме най-либералния режим. Ако погледнете другите европейски страни, има само още 3 страни, които са като нас, но те по-скоро също се отказват от този либерален режим. Това е да защитим от една страна учителите, от друга страна е учениците. Ако тези средно
30 000 деца, които заболяват от грип, помогнем 3 000 по-малко да заболеят, това само по себе си ще бъде успех. Иначе налагането на всяко едно ограничение, всяко едно задължение по-точно, разбира се, среща и негативни мнения. По-голямата част от страните са взели решения за всички ученици, но има една препоръка на Световната здравна организация децата над 12 години да учат, тъй като пък негативното е съответно осигуряването на кислород в мозъка на децата. Бъдете максимално гъвкави, за да можем да минеме през тая гадост, която налегна света. Това е безспорно. Всички вече имат близки, които са се заразили или са изкарали, или са оздравели. Някои по-тежко, други по-леко. Така че с колкото може повече разговори, диалог с родителите.